Здрасти, народе! Ето и бързите модове или на лещата. Стандарт, деларп, широко и ултра широко. Гледайте! Това, уважаеми приятели, е стандартния деларп. Колкото се вижда, вижда. Е на широк лайт. Това е ултра лайт. Най-широкото, което притежава тази камера. Ето и малко бонус кадри на най-широкото. Да се надяваме, че този микрофон, който е отдолу, хубаво хваща гласа ми. Явно малко настивам, тъй като е екстра дрезгав. И надявам се, това дава пълно този екстра wild, ultra wild, wide. Или свърх широко ще е това, което се надявах, да покрива ръцете, колелото, да виждате повече напред от ситуацията. Ето се движиме по една от новите VLA до моята работа. Тя са на вас, страшната си нова зала в комплекса Савелион. Е така по-хубава гледка. Часа е 7:20. Сутринта. Изгрев слънце. Тъмън. Ще видим колко красив е образа. Снимам на 4K 30 кадра в секунда. Като цветовете са на нормал, т.е. камерата си ги избира. Тази камера също има и, както предходните модели, десине лайк, което ще рече, че в постпроцесинга или когато обработвате вашето видео на чист български език, може да си играете с цветовете и да ги направите вие каквито смятате, че са най-добре за финалния видеопродукт. И така, благодаря, че изгледахте това кратко видео.
абонирайте се, дайте един палец нагоре, всичко това помага за развитието на моя скромен канал. Чао, чао!